Ордените са любезно предоставени от дъщерята на държавния глава Станка Желева. Сред тях са високи португалски, полски, италиански, френски, румънски, македонски и български отличия. А в тази зала може да бъде направен много сериозен прочит на това в каква степен България е била добре приета в различните държави, както в Европа, така и в света, защото отличията са един особен език на дипломацията и на протокола, който често казва неща, които не могат да бъдат написани или е хубаво да не бъдат казвани директно. Амбицията на Националния военно-исторически музей е в следващите месеци да представи пред публика ордени и на останалите български президенти. До момента е получено съгласието на президента Георги Първанов, а се очаква потвърждение и от президента Петър Стоянов. Целта на тази зала е да накараме хората да разберат, че да уважаваш държавността, без значение какъв е нейният привкус, дали е монархически, дали е тоталитарен, дали е демократичен, е важно, защото това формира ценности, които ще ни помогнат и ще ни бъдат ориентир тогава, когато се загубиме в недемократичните общества. Ордените ще бъдат изложени в колекционна зала «Отличия на държавните глави на България» до тези на княз Александър I, цар Борис III и Тодор Живков.